И здравейте хора, днешното видео ще видите как един мой приятел ме отраволише на един мап с хак. Той ето е този, не знам как се пуска хака. И ще пусна малка част от видеото, защото не ми дава да кача по 20 минути видеа. И ще ги разделим по две части. Така че, айде. Знам, че ти хакваш. Не може да ме оцелиш такава. Гавиш ме, като да се слуша. Да, ясно. Ти мека. What the fuck? Брат, копеле. Няма да се покажа от тук. Пак е мръсен. Чакай, знам къде си. Чухо. Не съм. Не съм и там. Yes. Oh, yes. Okay. Ти си мислиш, че съм хакер ли? Да, защото ти хакваш в момента. Не хаквам. Не, няма как да ме убиш за толкова малко време. Няма как. Абе, хакерчо. Добре, само си взема един снайпер, искаш ли? Сега гледай го кажеш много скопа, брат, защото ти хакерче мръсна. Съм чая, нали? Аре бе, къде снайпера бе? Но тук няма никакви снайпери. Може поне да чакаш да си взема много време, защото много ми е бързо. Да, ма ти хакваш. Не хаквам. Хакваш. Стреляш на другата страна, дето аз въобще не съм, аз ма хитваш. Абе, ела чая. Чай искам да дойде. Искам великия чай да дойде. Чай, трябва да се взема и нещо. Гледай го как много сколко ще играе само с... Копелето стреля точно в мене. Вземам си един AR и съм готов. Да са AR и съм готов. Скар ще се найде. О, как топих със снайпера. Левто ли бе? Не. Не съм жена. Не съм жена като някой хакери тук. Той аз съм същия. Виж го бе, няма как толкова да биш. Просто така ми е. Няма как да би толкова много един райфъл. Къде? Митик райфъл бе.
Да, то митик райфъла ни би толкова. Опеле. Аре, се опитам със снайпер да те бия. Давай. Давай, брат, голям снайпер, брат. Той е най-големия снайпер, който аз съм виждал. Дете. Видял ли копелето е? Маре на моето 1 в 1 да е. Но там е много малко място имаш. О, да, много малко място, но няма хакове. Ама се използвам истински хакове. Вижи го копелето. Хюк! Искаш ли сега да се прави един минигон и да спама? Абе да. Сигурен ли си? Да. На 250%. Да. По-сигурен съм от тебе. Давай. Юрка, защо ми пие по 150 вземеш? Не мога да шифна. Yes. Аз така. Не, беги. Беги, брат, че си. Не ми дай да едитвам 100. Сега врата и чека. Сега стоп. Виж го е. Просто най-голямото право на света. Не си първо, брат, просто това мапа с хакове. Абе на моето 1 в 1, като толкова много искаш. Ако си жена левнеш. Жена ли си? Не съм, ама. Лев. Айде, хакевче ме ръсвам. Искаш ли пак да се стигна? Абе. Няма как минигъна да е толкова силен. Няма как. С тайповете ти правилно. Няма как, бе, ти играеш само с едни същи оръжия. Бе, кажи ми на мен хака да те видя. Но как аз използвам истински хакове. Да, знам, че ти използваш истински хак. Дали те е виждал? Ти е така нещо. Айде за седми път ме убива. Брат, аз такира, брат. Как такира? А пък не използвам хак. Точно това прави, защото няма как райфъла да би хитка 200, брат. Аз бих с... Аре, съпъм с снайпер. Брат, най-големия снайпер е той, бе.
Най-големия снайпер си, брат. Защо кирката ми би по 150 демидж? Защо ми не да би по толкова демидж? Защото си хакер. Защото си навестно хакер, че няма как да оцелваш толкова много копеле на разпо. Какво виждаш? Искаш ли сега да стегна? Да топия! Опа! Хит! Това няма нищо. Мисля, че има 100. Хакер бат срещу добър човек на играта. Много ясно, че хакера ще бие. Дори не съм хакер. Дори този мап няма хакове, нали? Няма как копеле ма да сме. Просто много спама. Няма как да спамиш толкова смела, ще убия докато спамиш. И няма как да скара да ти бие. Оцелихте 20 пъти. Един път му оцелям. Айде така може да се играе до утре. Сега се затворено, че ще бия. Казах ти хакера. Вземам си един поп, искаш ли? Ко? Помпа. Да видим дали съм хакер. Съм малко да ма снайпиш. Да, малко да се снайпна. Ще убия, ще спама! Ще спама с мили. Покажи сега, още един. Искаш ли да те убия още един път? Да. Тя че много ми лаги. Помпа, къде помпа. Срета. Почекайте се напълни инвентарито с минигънове. Махам си минигънове. Ето не хака. Бе, къде си? Копай. Хакер. Хакерче. Значи си вземам не. Вземам си някаква помпа да бият далеч. Аз съм си взел снайпер. Yes. Дето убие по бомби. Аз си. Сколько да се бита, знай. Кер да са стегнали? Защото 9-28. Давай. Давай, брат, пускай хака. Дори съм за хак. Да, заведи ти са хилиш. И няма как да мога да се държи с толкова. Аре, за затворене. Не знам къде кой починахе е сега. О, XP! Виж XP, искаш ли? Ко? Има XP.
Няма да съм. Аз ще взема за моята взема.